Добър вечер, дами и господа. Вие сте с Паралакса, аз съм Валентин Касабов. Тази вечер ще говорим за тероризма. Основите на тероризма. Кой създава тероризма, кой го поддържа. Ислямска държава, тази държава, която е измислена, създадена от великите сили. Защото тази държава може да бъде унищожена всеки един момент, но явно в света има други сили, са решили, че тероризма има място в целия свят. Така че ще се опитаме да покажем другата страна или тъмната страна на съвременната политика. Защото съвременните европейски и световни лидери формално са, т.е. са за хуманизма и в същото време подкрепят негласно с действията си на тероризма и крайния ислям. Но нека да видим и да чуем. Благодаря ви за встъплението, господин Касабов. Вие обявихте темата на днешното предаване. Скъпи зрители, пренесахме се в телевизия 1 на телевизия СКАТ, в студио 1 на телевизия СКАТ в София, където с моите гости ще разсъждаваме по темата, която обяви господин Касабов. Основната причина, поради която правим това предаване, е, че се случиха поредица от атентати в Великобритания, които следват множеството атентати във Франция, Белгия и на други места в Европа. Единствената държава, която не е засегната досега от тероризъм през последните години, това е Полша, само там не е извършен атентат. Ние правим това предаване в телевизия СКАТ, за да покажем съпричастност към жертвите в Великобритания, невинните хора, които са загинали. Защото разбираме, че преди няколко седмици терористичните актове бяха в Англия, а днес, утре или в други ден, не дай си Боже, могат да бъдат в нашата държава. Още повече с настъпването на така наречения летен туристически сезон, когато хиляди норвежци, англичани, шведи и други западняци ще дойдат да почиват на нашото Черноморие. Спомнете си атентата на остров Бали, където застреляха точно такива англичани и американци, въпреки че те само бяха посетили остров Бали, без да се влияят от вътрешната политика на самата държава, където е острова. При нас гости са полковник Златомир Гинчев, който е работил в контраразузнаването. Здравейте! Здравейте! Кирил Шакрачки, съюз на офицерите и сержантите от запаса. Здравейте! И Валентин Константинов, бивш директор в Агенция по бежанците. Доколкото разбирам, и тримата сте полковници. Или бъркам нещо. Господин Гинчев, много желая да започна предаването с директния въпрос. Както се казва, да хванем бика за рогата. Кой създаде Ислямска държава? Значи, Ислямска държава се създаде в 2003 година, да се поставят основите. Това е много интересна статия. Има в списание Шпигел, където се казва, че създателят на Ислямска държава Хаджи Бакър, както е известен, това е полковник Самир Абд Мухамад Ал Халифауи, полковник от военно-въздушното разузнаване на армията на Садам Хюсейн. Когато през 2003 година коалиционните сили влизат в Ирак, Пол Бремър, който представлява местната управа и ръководи правителство, временното правителство на Ирак, освобождава всички военнослужащи и специални служби от действителна служба. Докато те са вземали някакви постове и са били, така да се каже, елитата на обществото в Ирак, изведнъж те остават без работа и без препитание. Този, както е известен, Хаджи Бакър, той много ерудиран офицер и лежал в затвора Абу Гариб,
след което 2010 започва да създава първите основи на ислямска държава. През 2010 година Хаджи Бакър с група офицери от специалните служби на службите на Садам вече назначават Абу Бакър Ал-Багдади за емир, а по-късно за лидер на ислямска държава, който е един много прогресивен ислямски духовник, образован, и така иска да предадат религиозен вид на съдената ислямска държава. Много значи ислямска държава се създава практически първите стъпки са на територията на Ирак. Разширяването е много интересно на ислямска държава. Зато започва съвсем незабелязано в северните покрайнини на Сирия. Като се създават там офиси от под предлог проповядване на исляма, където не отиват иракски представители на ислямска държава, а отиват чуждестранни представители от различни държави. Ама от кои държави, знаете ли? Най-различни държави. Всички ислямски, като почете Либия, от самата Сирия, от Алжир, от Тунис, също така, от Великобритания идват ислямисти, от Франция. И граждани, които Саудитска Арабия, живали също така в Пакистан, в Европа. Турция. Да, също заминават в тези северните покрайнини. Да. Характерното е за тези офиси, че те се наричат помежду си братя, не дават основания да бъдат подозирани, не разкриват по никакъв начин своята дейност в северна Сирия. Характерното е, че тези чужди бойци, които пристигат там, те не познават никой. Познават само вътре групировката, групата, в която работят. Са внедрени. Да, са внедрени. Характерни са с тяхната жестокост и във всяко действие тяхната смелост. Един вид ислямска държава, знаете, че прекъсвам, ислямска държава събира главорезите от целият ислямски свят. Африка, Близкия изток и Европа. И най-радикалните ислямисти, така да се каже, които мразят европейците, отиват там, включително и от Турция, включително от Катар, Саудитска Арабия, Пакистан, Индонезия и други места. Да. Практически това е като сбор на най-жестоките, най-безмилостните хора, които са обединени от темата за исляма и други работи. Да. По-късно, едва като към 2013 година, понеже бунтовниците, които са в Сирия, част от групите, които са против властта на Башар Асад, се обявяват против тях. Тогава навлизат вече от Ирак представители на ислямска държава и затвърждават позициите на ислямска държава в Сирия. Дори самите бунтовници и хората, които живеят там, не са могли да видят как изведнъж те са появили вече и са станали толкова силни. Този Хаджи Бакър, когато изпраща хората там, той им поставя задачи да събират информация за местни лидери, местни водачи, местни хора, които участват в правителството, слаби страни, силни черти, къде могат да бъдат изнудвани, от кой могат да се вземат финансови средства. И така те завладяват, събирайки тази информация, завладяват Северна Сирия. Когато през 2014 година една група от бунтовници, когато убиват този Хаджи Бакър, влизат в къща, когато едва тогава го разстрелват, те все още не са знаели кой е той. И вече намират документите, които после са предадени на това списание Шпигел, което той има ясно изразена програма. Как да се действа, какво да се прави, как да се вземат позициите властта. А къде е убит? В Тал Рифат, в къщата, в която той е живял. Това е един град близо до Алепо. Там е убит и вече тогава, преди да бъде убит, той се среща след 2003 година с представителя на Ал-Кайда за Ирак, Заркауи, с което съвместно подготвят борбата за
против коалиционните сили да завземат властта. Тук ще направя една вметка и след това отидем по-нататък в преданието. Група хора, които се събират, това е нищо. И ние може да се събереме 10, 15, 20 хиляди човека. Това е нищо. Е сега на гей парада, пак се събрали хора, нищо не е. Да. Нещата стават сериозни, нещата стават световно важни, когато тази група хора бива спонсорирана и добре въоръжена. Така че важният момент за превръщането на ислямска държава в световен фактор, това е моментът, в който те са били въоръжени. А за това въоръжаване са нужни, да не кажем, милиони, десетки милиони и стотици милиони някакви валутни единици. Да. Кой въоръжи ислямска държава? Една част от въоръжението те се снабдиха, нападайки новосъздадената иракска армия, мобилизационни бази, където беше складирано оръжие, вземаха от там оръжие, което беше закупено от новата иракска армия и финансирането отвън, по техните канали. Да, вие, господин Шакрачка, нещо по тази тема да кажете? Аз бих казал, че създаването на ислямска държава започва малко по-далечен план, т.е. във времето. Какво значи това? Още бившия министър на Пентагона определи, че когато него го уволнява, той за първи път разбира, че има 14 държави, които ще бъдат подложени на унищожаване. Една от тях трябва да бъде и Сирия. Една от тях трябва да бъде и Либия, както правят в Ирак. И когато убиват либийския водач, тогава започват всички тези сили да се обединяват под егидата на ислямска държава, която има за цел, според мен, нали, моето мнение е такова, изказвам лично, не изказвам някакви факти, обединявайки тези сили да имат контрол върху всички арабски страни, които са там. Това е първата цел. Втората цел, контрола върху нефта и газа трябва да бъде запазен от някого. А той, ако е собственост на тези страни, които са едни от най-богатите, те нямат възможност да контролират този регион на света. Не случайно коронен израз в американския говор е или рече всичко е под контрол. И вие, ако се замислите на тази фраза, вие самите ще разберете какво значи всичко е под контрол. Те контролират както армията, така също властта, местната власт, така също централната власт. Те контролират и територията, те контролират техните полезни изкопаеми, те ги управляват. И всичко това е с цел да има, да се извличат тези богатства от страните и да отидат естествено в определени така страни, които да могат да консумират тези блага от чуждите народи. Сега, ако ние погледнем реално, нефт има навсякъде. И в Русия, и в САЩ, и така нататък. Газ има навсякъде. Обаче, спокойствието не може да бъде основа на един нормален живот на човечеството според тях. А именно войните са тези, които допринасят за установяване на някакъв порядък, при което отлича се вниманието на хората, отлича се от нормалния им живот. И вие виждате, ето сега преди малко споменахте гей паради, разни други неща, еднополови бракове. Всичко това е краен резултат от намесата и от разбиването на един свят, който живее в други духовни ценности. Те нямат нищо общо с християнството. Значи ние вярваме това, че в Бога или в нашата религия, която изповядваме, вярваме от сърце и душа. Те също вярват, обаче те са ограничени в исляма само едно. Този, който, даже там е така записано, нали? Този, който не вярва в Аллах, той трябва да бъде убит. Това е крайният резултат при тях. И сега какво се получава? Получава се това, че в момента всички страни, които са от азиатския континент, така да го кажа, абсолютно са разбити в икономическо отношение. Вземете една Либия цъфтяща. Вземете един Ирак. Всички другите, светски правителства ги ликвидираха. Абсолютно всичко беше ликвидирано. Да, искам да кажа, че до голяма степен в момента ние получаваме резултатите от така наречената цветна революция или цветни революции в арабския свят. Дълго време там имаше светска власт, която беше поддържана от Русия
И знаем колко топли и добри връзки имаше на времето преди 50-60 години между Русия, тогава Съветския съюз, и Либия, Египет и така нататък. Така наречените цветни революции свалиха от власт тези светски ръководители на страните, а Башар Асад също от тях. Неговия баща Хафез Асад беше ръководител на Сирия дълго време. Така че Либия, Тунис, Алжир, Египет, много силна цветна революция, Ирак с свалянето и убиването на Садам Хюсейн, и сега вече се достигна и до Сирия. Така че може да се каже, че Съединените американски щати премахват светските правителства, близки до Съветския съюз, от ръководене на държавата, а на тяхно място идват ислям и някакви такива хора, които ушки им са привърженици на исляма, а всъщност не са, защото ислямска държава не е ислямска, тя убива мюсюлмани. Иран, шиитите също са мюсюлмани, привърженици на пророка Мухамед. Ръководителите на ислямска държава наричат иранците прасета, да ме прощавате за израза, но това е самата истина. Ирански прасета. Да. А левитите също са мюсюлмани, но ислямска държава убива и левитите. Следователно, ислямска държава не е точно ислямска, тя по-скоро е някакъв вид култ или секта, която унищожава всичко около себе си. И то целенасочено, целенаправлено, не е случайно. Всичко това е с определен план, с определена крайна цел. И когато разбиеш устоите на една страна, хаоса, който е това, ти се ползваш от всичките блага на тази страна. Да, аз се извинявам за думата, която употребих по адрес на иранци, но просто перефразирах изказаните на един ръководител на ислямска държава, който се нарича Ал Мухайсин, и беше човек, който събираше от различните бежански лагери хора, които да се включат в ислямска държава. И той там говореше против Ирак, против Русия, против Башар Асад, което показва, че всъщност много вероятно ислямска държава е била финансирана от Саудитска Арабия и Катар. Защото това са противниците на Саудитска Арабия и Катар. Но нека да чуем все пак господин Константинов. Че Саудитска Арабия има така сериозно участие, не само финансово и мотивационно. Най-пресният пример. Тия дни се игра мач за световно първенство в Австралия, след като станаха в Лондон атентатите там и загинаха доста хора. Отбора на Австралия, заедно с цялата публика, мач се порежда в Австралия, стават, играят с Саудитска Арабия. Онези през това време си се разхождат из собствено си поле на стадион. Да, демонстрират, че това е абсолютно пренебрежение, даже наглост. Така че, по всякакъв начин, демонстрират къде е източника на това, за да може евентуално всички други да се съобразяват с тях. И сега аз искам да вметна нещо. Много ми е интересно, защо акцента върху тези терористични атаки последно време пада на Англия. И тези дни, като си мислих, значи англичаните и тия ислямистите не подлежат, според мен, на развитие. Не може. Колко години карат с ляво движение на автомобилите? Света върви напред, обединихме се. Ученици бяхме 68-ма година, системата си, която беше измервателна система, метър, секунда, грам, влезе. Тия си останаха с инчове, останаха си с дюймове, ние се съобразяваме с тях. И се оказва, че тези две конструкции, Британската империя, тя си продължава да се чувства такава, и ислямистите също, те не подлежат на еволюция. И какво се оказва? Ние сме на средата на този конфликт, който все някога, както тия низ в Косово някакъв вестник там излязло едно изказване, ислямистски вестник, че Балканите, вие сега сте спокойни, но ние имахме други задачи. Ще да, се сетим за... трябва да, разбира се, да се отбележи, че и Бойко Борисов каза, и всеки разумен човек разбира, и то е ясно, че нито една държава от Европейския съюз не е застрахована от липсата на атентати.
Щом на Балканите се е появил слуха, че ще има нападение на ислямска държава на Балканите, то значи има някакъв повод и има нещо, което се подготвя. Така че да се надяваме, че не ние ще бъдем държавата, която ще бъде ударена от този тероризъм. Но в близките 1-2 месеца се очаква, дори в близки един месец, 40-50 дни се очаква някакъв терористичен атентат на Балканите. Дали ще е в Македония, дали ще е в Косово, дали ще е в Албания, дали ще е в Румъния, в Гърция, в Турция или къде, очаква се, не дай си Боже да е в България. Аз направих интервюта и с народни представители по темата, нека да ги чуем. Станахме свидетели на сериозни и жестоки атаки както във Франция, Белгия, така и сега наскоро в Великобритания. Вие като наблюдавате как колят англичаните, как ги взривяват, какви мисли и чувства идват в вас? Аз мисля, че българският народ е изпитал подобно влияние на ислямска държава, да го кажем, в продължение на 500 години, така че това е ново за европейците, не за нас. Истината е, че освободение от контрол ислямски радикализъм винаги логично води именно до това. И този тип радикализъм Западна Европа се го отглежда в продължение на две поколения. Абсолютно не обезпокоява, но говорейки за религиозна толерантност, всъщност видя се, че тук не говорим за религиозна толерантност, а за една идеология насочена към радикални действия днес, към някакъв вид революция, ако щете, която иска да променя политиката и обществото чрез насилие. А какви са тия хора, терористите? Те са предимно от Северна Африка, но вие как ги определяете? Какви хора са? Не, те не са предимно от Северна Африка. В редиците на исламска държава се сражаваха десетки бели хора, които са приели исляма, да кажем по този начин. Това са хора, които... Това е общо човешко явление, така и във всички епохи го има, които търсят някакво осмислене на живота си през отдаване на някаква радикална идея. В случая очевидно най-атрактивна се оказва радикалния ислам. А с оглед на настъпващия сезон по морето и туризма, според вас има ли реална опасност за България, тъй като се превръщаме в мишена за терористите? Вижте, опасност има навсякъде, на всяка една точка от земното кълбо. Може би малко по-утешителния за нас така аспект на нещата е, че терористите, разбира се, искат да ударят големи държави, да се... да оставят историята си в името в историята си с това, че са предизвикали Англия, Франция, Германия. Ние сме така, може би, втория лист на тяхните желания. Дай Боже, да нямаме такива случки, но не сме застраховани. Знаете, имахме такъв атентат неотдавна, преди няколко години. В този дух първо ние трябва да приемем тия законодателни промени, които Обединените патриоти предлагаме, да се криминализира проповядването на радикален ислам. Второ, антитерористичен закон трябва да започне действие и службите трябва безкомпромисно да влязат във всички възможни клетки, които биха осигурили подслон, биха осигурявали информация на подобни самоубийствени атентатори. А на къде отива света, щом като вече станаха нормално нещо атентатите, вече като че ли свикнахме на всеки няколко месеца да има сериозен атентат в Европа? Ами, говорим за света като цяло, че отива към нестабилност. Ако говорим за Европа, тя или ще отиде към хомогенизиране, към налагане на основната култура, която да трябва да бъде приемана от малцинствата, нещо, което гнилите либерали дълго време отричаха, или ще се случва това, което се случва в момента, гражданска война в самата Европа. Така, сега, кои са тие терористите? Аз имах предвид терористите, които извършват атентати на територията на Европа и Англия. Те са ясни. Техните родители от Северна Африка са дошли преди време на територията на Франция, Англия. Заселили се там и 20-25 години са отглеждали своите деца, които са израснали в културата на съответната държава, примерно във Франция, в Англия. В един момент нещо става, търсят пътя в живота си и извършват няколко терористи, всички терористи почти извършват няколко пътувания до Ирак, Сирия и тези държави, където се срещат с бойци на ислямска държава. Там получават някакъв вид военно обучение, научават се да взимат експлозиви и дават, да не кажем клетва, но там решават да извършат терористичен атентат. Връщат се в държавата по местоживеене,
получават съответната екипировка и извършват атентата. Поне последните 10 случаи са точно такива. Но все пак аз искам да задам въпроса на господин Гинчев. Кои са терористите? Терористите? Ето да вземем терористичния акт в Манчестър. Роден, 22 годишен, роден в Англия, израсъл в Англия. Баща му, полковник от службите на Кадафи, емигрирал в Англия. Живял в Англия. По-късно, около 1994 година, отново се връща в Либия и създава групировка за свалянето на Кадафи в тясно взаимодействие с Ал-Кайда. Този младеж няколко пъти е пътувал в Либия и се е връщал обратно в Англия. Характерното е, че в Англия тези общества са затворени, където са радикалния ислям намира почва. Другото, което е, че в Англия в момента има построени около чертите джамии, а някои от църквите са западнали. Тези хора, които попадат под влияние на радикалния ислям, те са склонни и тя ги подбужда да извършват терористични акти, ръководени от терористичните групировки. Характерното е, че въпреки, че Ислямска държава пое отговорността за терористичния акт в Манчестър, този, който го извърши, не са го признали за мъченик. Това е характерно за това. И във всички терористични актове, които се правят в Европа, това са хора, които са живяли в Европа, но въпреки всичко попадат под влияние на радикалния ислям и са готови да извършат терористичния акт. Извинявайте, само ви кажа. Яли са хляба на Франция, пили са водата на Франция. Ползвали са помощите. Ползвали са, да, лекарското обезпечение и системата на образованието, детската градина, метрото, благините на Франция. В един момент извършват точно в самата тази Франция. Да. Те, както казват, попаднали под влияние на радикалния ислям, както Ал-Кайда, казва, както ви обичате живота, така ни обичаме смъртта. Това е характерно за тях, че тези камикадиста, те не се страхуват от наказанието, което ще последва за тях. Те са готови да умрат само и само да са постигнат своята цел, да осъществят дадения терористичен акт и да постигнат своите цели. Да, нека да видим следващото интервю. Ще дам думата на господин Хачакрачки. Целият български народ, Европа и света видя атентатите, които се случиха в Великобритания съвсем наскоро, как колят англичаните, как ги взривяват. Вие като наблюдахте тия кадри по телевизията, какви мисли и чувства нахлуваха във вас? Ами той ужас няма по друг начин да се опише като ужас. Това е... Не говорим за неприемливост. Това трябва да има жестока борба срещу такъв тип безчовечност. Няма друг начин. Това е. Вие съпричастен ли сте на английския народ? Няма начин. Разберете правилно. Кое човешко същество дава право на друго човешко същество да го убива? Това не е... Това е абсолютно... Абсолютен идиотизъм. Няма как. Всеки, който постъпва по този начин, особено беззащитни хора, особено такива, които не са с оръжие срещу тебе, особено такива, които нищо лошо не са направили, тези хора си живеят нормален живот и някой идва и ги взриви, да убие деца, да убие беззащитни хора, жени, старци, да убие нищо не подозиращи хора. Това ли е смелост? Това ли е мъжеството, което проявяват? Защо не го проявят един към един? Това няма как да се опише, освен пълен идиотизъм и кретинизъм, и те трябва да го преследваме. Това е престъпление от всякакъв характер. И тези, които подкрепят подобен род или търсят по-меко наказание за подобен род извършители, те трябва да бъдат съдени. А кой ги създаде тия терористи? Вижте, условията са ги създали. Ако условията са нетърпими към такива хора, няма как да бъдат създадени.
Условията си ги създали. Прекалено неглижиране на факти, които показват, че има възможност да се появат или, както така наречени, съществуващи спящи клетки, дремещи клетки, и те стоят и ги чакат. Какво ги чакат? Няма как. Народът трябва да бъде активно защитаван. Той не може пасивно да бъде защитаван и да, ние да вървим след последствията и следствията. Няма как да стане това. А сега с оглед на приближаващия черноморски туристически сезон, ние ставаме ли мека мишена за терористите? Надявам се Министерство на вътрешните работи, Министерство на външните работи, надявам се всички наши структури и служби да си свършат работата. Ако има и най-малко съмнение в българските граждани, бързо сигнализиране, ние трябва да сме с отворени очи хора. Няма как. Живеем в опасно общество. Ние трябва да гледаме и да сигнализираме за всяко съмнителен субект, съмнителни действия и да уведомяваме това. На къде отива Европа и света при положение, че вече тероризма стана всекидневие и свикнахме? Ние самите трябва да променим условията, да няма възможност за подобен род тероризъм поне на територията на Европа, където живеем и където сме граждани на тази европейска общност. А вие как ще допринесете за борбата срещу тероризма конкретно в парламент? В момента обсъждаме възможности на всякакво ниво, и за да може да бъдем по-конкретни при вземането на действия и решения, когато забележим подобен род опасност. Но вижте, ние сме доказали, че това, което правим от години наред, е ефективно. Вземете оградата. Сега, кой мини замине държавен глава на Европа, идва да види тази ограда като някаква огромно постижение. А то е огромно постижение. А то е границата на Европа. А то ни защитава от така наречените военни бегалци. А те са икономически бегалци. Така че ние наистина правим неща да се случват. Факт има е. Слиша крачки, вие? Аз някои неща би ги успорил, но все пак искам моето мнение да изкажа, и то мнението ми е така малко по-различно. Да видим какво постигнаха. Аз съм военен човек и от тази гледна точка. Какво постигнаха с атентатите в Лондон, в Париж и така нататък. Манчестър. Крайен резултат какъв беше? Убити 30 човека. Да беше убит един, който е виновен за тяхната участ. Примерно министър-председателя на Англия, или кой си, или кой си. Няма такова нещо. Добре, ко са виновни тези хора, които там ги избиват? Освен това, самите терористи, както ги наричаме ние, нали, дошли, те се самовзривяват, нали, жената в метрото в Москва и така нататък, човека в метрото в Москва. Той се самовзриви, той се унищожава. Как може да се стигне до такова състояние на човешкото съществуване, при което той не иска да живее и отива само и само да убива, за да може да реши някакъв проблем? И как го решава? Изобщо не го решава. Създава проблем след проблем след проблем. Аз мисля, че по този въпрос специално, което видяхме интервюто на депутата, това надявам се, това искаме, това мислиме, че ще бъде еди коси. Да, България няма нито един за сега регистриран наш човек, който да участва в този джихад. Няма в ислямска държава българин. Но това не означава, че те няма да посегнат на нас. И те ще посегнат, защото целите им са абсолютно точни. Цялостно преустройство на света или така наречения налагане на еднополярния мир, в който да има един господар, едно право и нищо друго. Сега, когато ние виждаме тези неща, те не могат да ги приемат. И няма да ги приемат. И никой няма да ги приеме. Да е вкъщи ви един и да казва, няма да живееш тук, ще живееш там. Уная стая тук, после тук. Този ред той не може да го създаде в къщата ти. И хората, които са тук, не са обучени толкова много във военно отношение, които само тези, които те са преминали обучение в техните лагери, в техните военни образования и формирования, които са в Сирия и в това. Предлагам сега... ви да чуем мнението на още един депутат и след това ще бъдете вие, да. Всички станахме свидетели на инцидентите в Великобритания, как ислямски терористи
колеха минувачите, как ги взривяваха, загинаха деца. Вие като наблюдавахте тия кадри, какви мисли и чувства нахлуваха във вас? Ами, мислих си за това, че България все още е страни от този проблем до някъде. Заслугата да сме до голяма степен защитени на Обединените патриоти, защото изграждането на оградата по границата с Турция, по-сериозната охрана, изпращането и на армейски подразделения там, засилването на патрулите на гранична полиция, мерките, които МВР пък възприе срещу трафика на мигранти, така наречените каналджи, онова, което ние променихме миналия парламент като наказателен кодекс по завишени мерки за каналджийство и за превоз на нелегален превоз на и трафик на мигранти, т.е. наказанията, които бяха многократно увеличени, конфискация на коли, двойно увеличени близо на наказанието от затвор. Тези неща, дори да не се забелязват от обществото, до голяма степен дават и възможност България да бъде една от сравнително добре защитените държави в Европа. Знаете, че 2014 година, когато за първи път ние заговорихме за изграждането на ограда между България и Турция, тогава ни сатанизираха. Всички, без изключение политически партии, скочиха срещу нас. Сега, 3 години по-късно, се вижда, че това дава резултат и че България е една от стабилно защитените държави. След като ние започнахме изграждането на тази ограда, години след нас Унгария, Полша, Словения, Сърбия дори, Македония започнаха по нашия пример да изграждат огради, за да се предпазват от мигрантските полчища. Шенген отиде на кино, възстанови се граничния контрол по, и то старите европейски демокрации, Германия, Австрия, възстановиха граничния контрол. Тоест с много голямо закъснение Европа възприе същите по-категорични мерки срещу мигранти, които ние възприехме още преди 2-3 години. Така че този път, за разлика от други пъти, се оказахме по-подготвени от страните от старата европейска демокрация спрямо мигрантите. Отделно, българското общество е много силно чувствително и проявява една голяма нетърпимост към подобен тип хора, дошли от някъде, които искат да живеят на гърба на нашия данъкоплатец, без да се социализират, без да се съобразяват с нашите норми, етични норми и закони. И така, тази нетолерантност на българското общество, мисля, че допълнително обезокуражава мигрантите, както да идват в България, така и да правят опити да останат тук. А с оглед на предстоящия туристически черноморски летен сезон, не ставаме ли мека мишена за терористите? Аз се надявам да няма така проблеми и да България да бъде опазена от подобни кървави събития, каквито се случиха в повечето от големите европейски градове и столици. И в Париж, и в Лондон, и в Германия, и в Брюксел, но и в Испания, разбира се, но мерки трябва да има. И онова, което се прави в момента като работна група при вице-премиера господин Валери Симеонов, където представители на МВР, на различните министерства, туризъм, здравеопазване, екология и така нататък, взимат общи мерки за това българският туризъм не само да може да се развива, но и българските хората от българския туристически бранш да могат да работят спокойно и туристи от цял свят да идват и да могат да бъдат така необезпокоявано да почиват в страната ни, защото сега, когато ситуацията в Турция е крайно несигурна, потока от туристи от Русия, от Западна Европа, от скандинавските държави ще се насочи в две посоки. Към България, евентуално казвам, и към Гърция. И ние трябва да сме много загубени, за да пропилеем този шанс. Така че всички мерки, които е необходимо, трябва да се вземат. България действително да запази един нормален туристически сезон. Господин. Аз ще продължа на Боби Ячев мисълта, че
социализацията е много важно нещо, за да не се допуска обособяване на определени младежи, защото, както виждате, всички терористи са младежи. Няма хора по-възрастни от 30 години. Това значи, че техните родители, родени във втората половина на 20 век, от икономически побуди са отишли в развитите страни. Било Германия, Франция и Англия, да работят там, да изкарат прехраната си. Родили са децата. Тези деца обаче не могат да се асоциират към новото общество, не могат да се социализират, защото самото общество не ги е приело. Абсолютно съм сигурен, че те са искали да станат някакви там, да еволюират в обществото. Но Франция ги изолирала в определени гета. Там те не могат да се измъкнат. Нали, гледаме по телевизиите, даже те и не ходят и полицаи там. В Германия също. Трето поколение турци, собствени училища, никой не ги допуска на по-широко. И единствено какво им остава, по този начин те да се афишират, да демонстрират кои са. Не вижда перспектива пред себе си. Вика, аз цял живот ли ще бъда ратая там, който е. Слага боеприпасите около кръста си и отива, показва, за мен бъдеще няма. И на тези, ето аз така им доказвам, лошите, които са, нали, защото са негостоприемни там, развитите европейски държави и това. При нас, нашето общество, все пак нямаме хора от първо, второ или трето поколение, всичките сме си кореняци тук и мюсюлмани и българи, така че те база за развитие на този тип тероризъм при нас няма, освен евентуално някакъв привнесен да се докара и по-скоро би бил така, мое мнение, върху някое посолство да се упражни нещо или пак на такъв голям форум, който очакваме следващата година, нали, когато ще бъдем председател на Европейския съюз, на някое голямо събитие, но пък силите за безопасност ще си вземат мястото и там ще... Нека сега да включим и студиото в Бургас, където колегата Касалов ще зададе въпрос. И така, първият въпрос е: защо големите, великите сили в момента не предприемат съответните действия за смачкане на ислямската държава? Говоря за Щатите и Русия. Какво в крайна сметка се случва зад сцените? Говоря сцената или сцените на терористичните полигони. Къде са тези големи, велики сили? Благодаря, господин Касалов. Кой желая да отговори? Аз мисля да вметна. Да, кажете. Пак няколко изречения. Много ми е интересно защо този терористичен поток се концентрира само и се говори за Европа. Значи той не е континентален проблем, той си интерконтинентален, защото ние, ако бяха само европейски бежанци, както е било след Втората световна война, въпросът си е решаван без кръвопролити. Но големите сили, точно Русия, Китай, Америка, изобщо не се наместват, за да може Европа да продължава да не се изявява като следваща точка на икономическа и политическа власт, многополесния свят. Европа няма никаква. И ми е много интересно къде е място на Върховния комисариат за бежанците към ООН, който никакъв не го виждаме. Има си, там се плаща членски внос, има някакви сини каски, които би трябвало да ги вземат. Знаете, ние бяхме, имаме 11 мисии по сините каски. Първите бяха в Камбоджа. Полковник Гинчев ги знае по него време. Мисля, че трябва да се акцентира от страна на нашите политици да се ангажират Върховния комисариат на бежанците към ООН и да се разшири базата, на която се борим срещу тероризма, да се включат, и казвам, великите сили, които са Щатите и Русия, защото може би да не е на официално политика, но подсъзнателно и се забелязва, че те нарочно ни оставят ние сами да се борим с терористите. Да. Ще помоля от апаратната да подготвят следващото интервю, което аз направих в парламента. Аз мога да добавя, че много се заговори през последната една седмица за така оградата
едноредна, дворедна, пробита, с работещи или неработещи камери. За това ще стане и въпроси малко по-късно, а нека сега да видим интервюто. Така, имаме някакъв проблем. Господин Гинчев, и вие нещо кажете? Благодаря. Ако желаете, разбира се. Да. Значи проблема е, че с тази бежанска вълна и с тези туристи, които завливат в Европа, това е да се отслаби силата на Европа, да се Европа да престане да бъде някаква сила в световен мащаб. Това е моето мнение. Готово ли е вече интервюто? Или? Да, много е важен въпрос, защо конкретно всичко е съсредоточено на територията на Европа. Което не е съвсем така, разбира се, защото най-сериозните и най-големите атентати се извършват в Близкия изток. Турция, в Ирак, в Багдад, в Иран, сега имаше нахуване в парламента. Там загиват стотици, 50, 60, 100, 120 човека. Това обаче не прави впечатление на европейците. Ние като континентално така виждащи нещата се интересуваме само когато атентата е във Франция, в Англия и така нататък. В Турция имаше 100 човека атентат, загинаха. Сега наскоро имаше нахуване в Иран. Не знам толкова някой да се е загрижил. Огромни и страхотни в Афганистан атентати, в Ирак. Така че ние сме някакси егоистично европейски мислещи и се вълнуваме и родиме сълзи само когато атентатите са на територията на Европа и то на територията на големите демокрации. Спомнете си след атентата в Шарли Ебдо имаше някакво движение сред младите хора да казват аз съм Шарли Ебдо, аз съм Париж, аз съм Франция. Имаше марш на мира, ако си спомняте, да, на който присъстваха Меркел. Сега Бойко Борисов, като е бил при Меркел, пак са говорили за тероризъм. Нека да видим сега интервюто. Вие като наблюдавате тия неща в Англия, какви мисли чувства като българин, като човек минават? Не като българин, като просто като човек, като християнин. Това е нещо необяснимо за мен, поне в личен план, което се случва. Не знам докъде ще стигнат нещата, но време е всички да погледнат към Бог и да преустановят това нещо. Нещата не се решават по този начин. Добре, а вие опасявате ли се, че България също може да стане мека мишена сега по време на туристическия сезон, на летното отпускарско време? Аз мисля, че цяла Европа се опасява. По принцип никой не е застрахован. България вече имаше веднъж атентат в Сарафово. Така че се надявам, че държавата и по-специално органите в МВР ще вземат достатъчно сериозни мерки, те са започнали вече, които да обезпечат спокойствие на един силен туристически сезон, както се участва, което ще бъде добре за българската икономика. Но по принцип, като човек, като християнин, като хуманист, ме се иска не само в България, никъде по света такова нещо да не се случва. Да, само да ви питам, Пловдив също сега ще бъде столица на културата и така нататък. И има много хубав град, много туристи. Там как стои положението с охраната и отбраната на населението? Пловдив в 99-та година беше Европейски месец на културата. Тогава имахме мечта да организираме онази проява. И може би перфектната организация и на проявата в културен план, и като охрана, и като сигурност, спокойствие за гостите, за посетителите, за участниците в онзи месец на културата, може би също е част, една малка частица от приноса да бъде 20 години по-късно обявен за Европейска столица на културата. Надявам се, че и с държавата вземат се вече изключително сериозни мерки и за подготовката. Начало с премиера Борисов, който миналата седмица в Пловдив даде пълната си подкрепа на правителството за тази проява. Аз надявам, че тя освен в културен план и в стотици си проекти, които ще се осъществят в Пловдив през 2019, ще се обърне сериозно внимание на сигурността на гостите, на посетителите, на участниците. Кой иска да вземе думата сега? Следваща крачка, кажете. Да, искам да кажа по предишния въпрос. Просто
аз съм израсъл сред мюсюлмани, тъй като детството ми минало в Рудозем. Тогава доста така хора, които изповядваха, нали, исляма, ние общувахме с тях. Те не възприемат християнството, но те с тях взаимното разбиране е само до здравей и здрасти. По-нататък те си живеят техния живот и някак си са по-затворени от нас. А затворени са в какъв аспект? С техните правила на поведение, с правата на жените, с правата на мъжете и така нататък. И ако ви прави впечатление, в София има доста, нали, вече имигранти, които така използват централната част на София, специално е окупирана от арабския свят. Тоест, кафенета, ресторанти, бързо хранени и така нататък, всички са те. Няма наши. А част от хората започват вече да разпродават къщите си и апартаментите си около женския пазар, само и само за да се отърват от тях. Те имат друг начин на живот, а този начин на живот не е съвместим с нашия начин на живот. И когато говорим и за възродителния процес, нека така да вметна едно нещо, което много силно ми е направило впечатление. Нищо не беше принуждавано според мен като свидетел на това нещо и освен това бих казал, че се направи опит те да се асоциират към нашето общество, към нас, обаче не успяха. Така и в Англия ще бъде. Няма да успеят нито да ги асоциират към тяхното общество, нито те да се впишат в обществото, така и в Германия. Те ще бъдат една, как да кажа, един друг свят, но не на собствена територия. Не там, където са се родили. Не там, където са израсли. Другия начин на живот е друг. Те спазват законите до някъде. Но когато не им осигуриш работа, когато те се почувстват хора втора ръка и така нататък, второ качество, те започват действително да действат. Ами ето нашите любими приятели и циганите, също много от тях нямат работа, обаче не са тръгнали да убиват масово, не убиват поединично, но и масово. Някои от тях крадат, за съжаление. Има и българи, които крадат. Но така или иначе, явно фактора не е липсата на работа. Фактора е друг. Нека да видим сега следващото интервю. Вие като наблюдавате случващото се в Великобритания, как колят англичаните, как ги взривяват, как ги прегазват с тирове, автомобили, какви мисли, чувства ви идва от главата като българин, като човек, като баща? Ами, че не трябва да бъдем чак толкова толерантни, колкото и грубо да прозвучава някои хора да го смятат, че това е някаква форма на правобитна култура, смятам, че не мога да позволя, нали, това нещо да случи на детето ми. Изхождайки от това и от разбирането ми, че когато допускаш да ти се случва такива неща на твой терен, най-малкото и ти имаш някаква отговорност за това, смятам, че когато ние допускаме чужденци на своята територия, колкото и да имаме предразсъдъци към това, ние трябва да подходим и с едно така приповдигнато внимание към тях, защото този, който е чужденец, дошъл в нашата собствена къща, надали ни мисли това добро, което ние може да си мислим единствено като домакини. А какви хора са терористите? Как ги определяте вие? Повечето от тях са от Северна Африка, преселили се преди 10-20 години в Западна Европа, след това радикализирани, посещавали нееднократно Сирия, посещавали Ирак, лагери на Ислямска държава. Вижте, за мен в по-голямата степен това са хора, които умишлено са търсили конфронтацията с цел отнемане на чужди животи. Някак си, може би, те имат някакво влечение. Това най-често психолозите казват, че се получава състояние на възбуда. И най-вероятно тях това ги възбужда, да могат да върват да убиват. И особено те са го правили този път, който са изминали. Северна Африка, лагери, включително на Ислямска държава и прочее. Те са го правили с цел подобряване на своите умения и задоволяване на техните потребности да убиват. Да. С оглед на настъпващия черноморски сезон, как мислите, дали няма се превърнем в мека мишена на терористите? О, ние определено има такива опасения да се превърнем и то мога да кажем преспокойно, че такива бежанци, които извършиха терористични актове на различни места в Европа, са преминали през българската граница, т.е. те са преминали от тук, има такива снимки, свидетелства за това, че са минавали, снимали се, тези какво си вече, нали, минахме, например, България. Така че... Познати има България. Да, да, определено
ние може да бъдем потенциална мишена, но се надявам да не бъдем така. Поради една проста причина, че ние никога не сме отивали да завладяваме чужди територии с цел да ги експлоатираме, неща, които са характерни за западните ни партньори в някои случаи. Така че аз се моля и съм благодарен в една степен на Господа, че ни е спасил до този момент от такива по-сериозни терористични актове, защото все още, нали, с ръка на сърцето мога да кажа, че мога спокойно си изведа детето, нали, да отида на обществени мероприятия на сред множество хора, без да се притеснявам от това, че някой се вреже с камион или ще дойде и се взриви. Да. Ако желаете да вземете отношение, да, господин Гинчев. По отношение с настъпващия, както казах, летен сезон, нито една държава, също в това число и България, не може да бъде сигурен, че няма да бъде проведен терористичен акт. Тук с бежанците, които навлязоха в България, нищо чудно да има и такива, които са внедрени да постигнат някаква цел. Също така, които идват тук преподавателите в ислямски училища и затворени да преподават външни под формата на имами, също представляват опасност. Какво преподават и как го преподават, дали не преподават радикален ислям. Затова ние трябва да бъдем много внимателни към тези проблеми и също така и хората, които гражданството трябва да проявява своята бдителност и винаги да при най-малкия проблем, който са появили съмнение, да сигнализират необходимите органи и служби за сигурност. Държавата, която търсих, е Тунис. Значи имаше един много сериозен атентат в Тунис, където едно момче с автомат тръгна по плажа и започна да убива наред. Не си спомням точно колко, но мисля, че 34 човека бяха убити тогава. Значи това е много сериозен атентат, който влезе в медиите само защото десетки от убитите бяха англичани. След това отиде към хотел и там го застреляха. Следователно, Европа обръща внимание на терористични акти само когато има засегнати англичани и французи. Ако примерно само българи са, няма толкова да се обърне внимание. Но място на оградата в цялата тази ситуация, нека да продължим с интервютата. Важно е какви са политиките, които се правят. Ограничаването на бежанския поток е само и единствено, когато има добри отношения между България и Турция, и България да участва активно в взимането на важните решения на Европейския съюз, заедно с Германия, Франция и останалите държави членки. Това, което направи като посещение премиера Борисов в рамките на тези последни три дни, мисля, че това е много ясен знак за доверието и отговорността, която искат да споделят с нас държави като Франция и Германия в общите политики на Европейския съюз. Посещението, което ще направи премиера Борисов само след няколко дни в Турция, е много ясен знак, че не искаме да имаме добри добросъседски отношения. Това означава, че тези бежанци, които са над 3 милиона на територията на Турция, да бъдат ограничени и да не бъдат допускани на територията на България или на държавите от Европейския съюз. Всичко трябва да го направим с дипломатически средства, а това, което е изградено като възпиращо съоръжение, е една допълнителна превантивност за недопускане на група лица, които да влизат незаконно на територията на страната ни. Затова е изграден и път, който да бъде възможен да се предвижат съответните части на отбраната и на Министерството на вътрешните работи. Знаете, че с законодателните промени, които направихме, дадохме възможност на Министерството на отбраната също да участват в охраната на българо-турската граница, за да може полицейският ресурс да бъде ползван за ефективна борба срещу конвенционалната престъпност и да могат действително гражданите да получат адекватна услуга сигурност, която да я гарантира българското правителство. Това, което в момента се говори, че оградата е била едноредова, двуредова, да, тя е такава и никога не е криена. Когато показват снимки от възпиращите съоръжения днес, нека да не забравяме и архивните кадри от възпиращите съоръжения, които те изградиха, оградата, която беше паднала и трябваше да се слагат колове, за да подпират да не падне съвсем на земята оградата, а тогава дори и стълба няма да е необходима, за да може да преодолееш възпиращото съоръжение. Ламарината не беше подцинкована и веднага
излезе ръждата. Другото, което е, че нямаше отдолу бетонова основа, която да бъде действително гаранция, че няма да подадат тези възпиращи съоръжения. И другото, което е, че не се изграждаше необходимата пътна инфраструктура в тези полеви участъци, защото знаете, че придвижването на полицейските структури и на отбраната, на Министерство на отбраната, може да бъде много адекватна, когато има изграден такъв полеви път. И другото, което е, че това не дава възможност пък да поставим в опасност за живота на служителите, когато се предвиждат по тази пресечена местност. Защото когато има изграден такъв път, това означава, че няма да амортизираш тази високопроходима техника, ще гарантираш живота и здравето на тези служители, които охраняват българо-турската граница и ще могат да се предвиждат максимално бързо, за да противодействат или с физическа сила, или другото, което е да могат веднага да бъдат локализирани и задържани тези лица. Възпиращото съоръжение на българо-турската граница, допълнителните съоръжения, които се изграждат и всичко, което е свързано с видеонаблюдението, е част от националната сигурност на страната. Аз мога да ви кажа, че ако излезе някоя от тези камери от функционалното си възможност да направи това, за което е поставена, има възможност чрез високопроходима техника и с термовизионни системи да се подсили и да се направи съответната разстановка там, където е необходима. И вие знаете, че на много други места, където има други задачи Министерство на вътрешни работи, някой път се ползва подвижната термовизионна система. От тази гледна точка има държавата възможност да компенсира евентуалното излизане поради технически проблеми на някои от тези камери. Това, което каза господин Цветанов, е, че докато БСП и ДПС бяха на власт, съоръжението беше толкова зле, че е трябвало да го подпират с колове. А също така знаем, че клоновете, които бяха изградени по времето на социализма, бяха премахнати, просто защото България много дълго време беше на вълната на така наречения натовски атлантически либерализъм. Един вид, щом НАТО и Турция, например, и Европейския съюз ни защитават, нямаме нужда. НАТО ще ни пази. Да, нямаме нужда и нито от армия, нито от ракети, нито от граница, от нищо нямаме нужда. Те са тук и ни пазат. Полковник Гичев, ми е нещо. Сега, което мога да кажа за оградата. Това е едно много добро съоръжение, което се направи и което затруднява и възпрепятства проникването на бежанците на територията на Република България. Да, ограничава ги. Но представете ли се, ако не беше тази ограда направена, колко сили и средства трябваше да бъдат командировани на границата, за да се охранява и да не се допуска навлизането на бежанците на територията на Република България. Рокадните пътища, които се направиха, също спомагат за по-бързо придвижване на силите и средствата при констатиране на дадено нарушение. Така че според мен тази ограда, която се направена, е едно добро решение на въпроса. Да, вие, господин Шакрачка, нещо? Или? Да, тази ограда трябваше да бъде направена по-рано и по-бързо. Това е едно. Второто е, тя трябваше да бъде по-надежна по отношение на техническото осигуряване. Една камера, втора камера и така нататък. Има такива възможности и те могат да се използват. И то дистанционно да се управляват. Нали, средства, които са сега в момента за комуникация и за предаване на информацията, са почти автоматизирани напълно. И аз като специалист бих казал, че и метър, и сантиметър от границата не може да бъде оставен без да бъде, нали, контролиран, визуално контролиран. Независимо от нощно време, денно време или еди къде си. Защо обаче не са направени до сега напълно тези неща, не мога да разбера. И това е свързано не само с тероризма, да, и с контрабанда. Да, на с контрабанда. Освен това, говорим, че българската армия отишла да охрани. Ама ние нямаме армия. Сега, който иска да говори, аз като военен човек казвам, че нямаме армия. Мога да говорят, тя е минус 5000 души от тия, които сме и имаме като контингент. Никой не иска, бягат и така нататък. И това умишлено се прави. Щом нямаш армия, какво искаш? Сигурност да имаш, нямаш. А охраната на границата не може да бъде оставена на полицаите. Тоест, структурата, която охранява границата, трябва да се занимава само с това. Да, господин Константинов много правилно каза, че всъщност обществения фокус и медийния интерес е предимно върху бежанците, но в крайна сметка
не само бежанци минават през тази ограда. Примерно може да минат някакви хора, които са нарамили тежки раници с наркотици, с хероин, с кокаин. Може да се пренася оръжие, което след това да бъде използвано за атентати. Да. Преминават заразени животни, които пренасят антракс и други такива заболявания по добитъка. Отиваме към момента, в който разговаряме с зрителите, а след това идва и края на предаването. Нека обаче преди това да чуем и втория въпрос на господин Касабов. Втория въпрос е, къде сме ние? Тоест, имаме ли сили да се противопоставим на тероризма в България? Или отново ще бъдем изненадани? Това е големият въпрос, който засяга България. И то първото е превенцията, само че е къде ни е агентурният апарат. Защото този средношколец от Пазарджишко, дето с микробуса разхожда 17 талибани и никой го не знае, абсолютно съм сигурен, че там живеят поне 3000 цигани и знаят с този автобус какво се прави и къде се ходи. Но няма кой да каже на властите. Защото ги развенчахме, ние ги заклеймихме, заплюхме ги, че тия всички, които са сътрудничили на времето на службите за сигурност, са някакви лоши хора. И сега изведнъж и да отидеш да го някой да, приятел твой да кажеш, слушай бе, дай работиш в интерес на държавата, той ще каже, днеска работя в интерес на държавата, обаче утре няма мога да си намеря работа, даже и пенсия. А и той печели пари, той е, дето е шофьора. Да. И то не е малко пари. В крайна сметка това е някакъв бизнес, който е сенчес, без данъци, без издаване на касова бележка. Да. Значи той си прави някакъв абсолютно контрабанден бизнес, който е държава в държава. През това време на помощи на общината, защото майка му има 5 деца и трябва да ги храни. Значи тук става въпрос за серия от престъпления. Не е само пренасенето и трафиканството. Нали разбирате? После той къде ги учетоводява тие колко хиляди, които е получил. Да. Да. Някой друг да желае? Още нещо искам да добавя за това. Значи ешелонирането в имотно състояние и образователно на обществото е много зле. И трябва да играем за... Нали всички знаем, че бюджета сега акцента ще бъде върху образованието. Тие, които са останали при нас като маргинализирани, точно пак за циганици, говорим за турци, говорим за Северозапада там. Тие хора, като не получат образование, не получат работа, утре той ще вземе да се отчая, ще сложи нещо и ще отиде да взриви някой мол и така нататък. Така че всички, които имат връзка с образование, с обучение, ми няма техникум. Ние на кого го учиме този младеж, който ходи до четвърти клас и след това нищо не може да прави. Освен да прави трафик на талибани. Да, като навременето строителни войски. Да. Трябва да си ги има. Кажете, полковник Гич. Вижте, аз напълно подкрепям мнението на колегата Константинов, че сега службите са поставени в много трудни условия за работа. С това, което се прави, развенчаване на агентурния апарат, разкриването му, много се затрудни работата на служителите от службите за сигурност, а също така и от криминалните служби. Трудно намират апарати, хората са обезверени, но аз съм сигурен, че службите, които отговарят за противодействие на тероризма, полагат необходимите усилия за разкриване и предотвратяване на такива опити. Поне с колеги, които познавам и съм разговарял, сами говорили, че имат отношение по дадените въпроси и те имат поставени добри задачи. Да. Нека сега вече да бъдат изписани телефоните, с които имате щастието и може да се каже привилегията да се ползвате. Разговор с студиото. Обаждайте се и моите гости ще ви отговарят. Така че всичко е във вашите ръце, уважаеми зрители. Ако желаете, обаждайте се. Нека да помислим така в чисто световен план. Индонезия е най-голямата държава, която е мюсюлманска. Египет също има огромно население. Иран, Саудитска Арабия, това са огромни държави, много добре въоръжени. Практически исляма не е толкова беззъб, колкото изглежда. Сега чуем и зрител. Ало, дали ме чувате? Представете се и говорете по темата.
Да, добър вечер. Стефанов тук, Троянско. Да. Ами според мен вие абсолютно нищо не разбирате. Ето, вие сте тук да ни обясните. Обяснете ни сега как стоят нещата. Айде. Точно, сега ще ви обясня. Сега, ако живеете в Германия от преди 5-6 години, всяка вечер по телевизията казват, че Асад е един диктатор и реже сутрин и вечер ръцете и кокалите на мюсюлманите. И вие сега стоите като мюсюлмани в Германия и зяпате телевизията. И всяка вечер това ви се набива в главата. И как ще реагирате вие? Дали ще идете и ще искате да отрепите Асад, защото той е един диктатор. Това го казва официалната медия в Германия. И същото става и във Франция, и в Англия, на всяка вечер им казват, Асад е един мошенник, с газ унищожава хората, пълен Хитлер и той и и вие какво ще правите, ако той всяка вечер ви се повтаря? Ама те не отиват, тези, на които им повтарят, не отиват да бият Асад. И ми бият германците. Точно за да той отиват. Да отиват да спасят своите мюсюлмански хора там. Къде там? Те седат в Германия взривяват. Как няма? Стоите ви всяка вечер и ви казват, майка ми и баща ви всеки ден са тормозят от тези, кой си там в някоя чужда държава и ви стоите мирно. Те ли бе? Според мен ви сте абсолютно простати. Да сте жив и здрав и приятна вечер и пожелаваме на вас. Очакваме още зрители, които да се включат по темата. Аз имам много какво да кажа на нашите зрители по темата за ислямизма, тъй като съм наблюдавал как се на английски, как се рекрутват, как се попълват състава на ислямска държава. Значи става следното нещо. Пристига един голям шеф, който е много добре нахранен, облечен, с много пари, застава пред бежанския лагер, някъде си там по Сирия. Ама и той такъв мюсюлманин. Да, той е някакъв мюсюлманин, нали? С чалмата и така нататък и казва, трябват ни хора да се бият с Башар Асад, с иранците, с руснаците, защото да освобождаваме арабския свят от тях и ги надъхва. Това е просто човек, който ги надъхва. И след това камерата показва хората, които са в бежанския лагер, практически. Те са едни слаби, изпостели, не много охранени, а той е сами охранен добре, този мухайсини. И накрая вече ги надъхва колкото се може повече и казва, който иска да се включи в ислямска държава и да се бори с враговете, да си дигне ръката. И сега ако не си дигнеш ръката, излиза, че не желаеш. И десетки хора си дигат ръката. Айде, сега отивайте в палатка номер 2. Палатка номер 2 ги чакат един голям бележник, записват ги, въоръжават ги и вече ислямска държава е попълнена. Имаме зрител, здравейте. Ало, дали ме чувате? Сега дали имаме връзка? Ало? Да, представете си, говорите. Добре. Сега дали имаме връзка? Само намалете звука на вашите телевизори, се представете. Ало, чувате ли ме? Да, чуваме ви. Вижте какво. Ще бъде кратък. Аз съм бил служител от УГР гранични войски на времето. След това в полицията постъпих. Мен ми е въпросът към, тук виждам колеги, въпросът ми не е такъв. Няма ли най-края някаква наказуемост за тези, които разбиха гранични войски, които накараха да унищожиме и системата, и армията, да не говорим, което казахте вие, за гласните и негласните струни. Аз съм един операцион по тежки престъпления бил. Това исках да ви попитам. Няма ли наказуемост на края? Да, обаче това е някакъв като исторически въпрос, нали? В крайна сметка колелото на историята се върти и това, което се случи, няма сега да търсиме вина за разбиването на
гранични войски, за спирането на АЕЦ Козлодо и за насичането на ракети СС-23 и така нататък и така нататък. В крайна сметка не се е получил до сега вече 27 години. Защо очаквате те първа да започне да се получи? Ами тогава ще ви кажа, народа не вярва вече. На никой не вярва. Господине, това предаване е за да ни вярвате. Това предаване е за да се опитаме да отговорим на основния въпрос. Каква е тъмната страна на световната политика? И ето аз директно го задам на господин Гинчев. Господин Гинчев, кой има заслуга и кой се ползва от резултатите на тия терористични актове? Въпросът е много така. Ще ви отговоря последния начин. Интерес прави, че от атентатите, проведени от 11 септември 2001 година до момента, винаги се намират лични документи и банкови карти в терористите. Което е по-очебийно, когато удариха Световния търговски център в Щатите, в руините беше намерена лична карта на един, който са го наблюдавали и е заподозрян за извършването на атентата. На така по сутя 20 ноември във Франция, 2015 година, ако не се заблуждавам, когато на стадиона се извърши терористичния акт, когато казаха, че всички поставени взривни устройства са взривени, също намериха карта на един от сирийците, мисля, че беше един сириец, другия египтянин, пак се намери лична карта. Значи това поставя много въпроси, които до сега нямат отговор. Ползването на... Поддържат се този тероризъм и определени сили имат полза да поддържат този тероризъм, да се създава напрежението, да се всява страх сред хората. Оттам недоверие в висшето държавно ръководство. Това постигат те с провеждането на тези терористични актове. Дестабилизация на държавата. Да. Ясно. Е, добре, вие, господин Константинов, страхувате ли се? И вие, господин Шахрачки, страх ли ви? Щом целта е страх, получи ли се страха у вас? Не се получи, но става въпрос защо. Да започнем от атентатите на 11 септември там. И двете кули, където бяха взривени, и другата сграда. Беше доказано, че това не е акт. Те сами си го. Да. Те сами са си го организирали. И факта, който и академиците, и научните среди доказват, че не може керосина, изгаряйки при 1800 градуса, а разтопявайки се метала на 2400, горе-долу. Да, това са вече теории на конспирациите. Да. Дали имаме зрители, може тогава, да се обавят. Какво се получава? Получава се, че това те сами го... А това го потвърди Хилари Клинтон. Тя каза, да, ето ние имаме повод и така нататък, и така нататък. Отидахме в Либия, там тези терористи, които се беха и така нататък. Тя стигна до един извод, който каза, ние дойдохме, видяхме, убихме го и победихме. Тоест, когато този процес стигна до крайния предел след разпада на Съветския съюз и имаше една страна, от която зависеше абсолютно всичко, от тогава, от този момент настъпи пълен, така наречената епоха на тероризма. Как ще намериш карта в руините, извиняваме колега, как ще намериш еди кой си? И как аз ще вярвам на тези хора, които ми дават? Да, ние намерихме, ние съобщихме, ние това. Ма извинявайте. Ние сме офицери и трябва да разсъждаме. Черната кутия на самолета не мога да намерят. Не мога да... Да. Личните им карти. И после се оказа, че от тези, които бяха съобщени като атентатори, те половината си работеха и в Марокко, и в другите страни, и си работи като пилот, и той чак тогава разбира, че той е бил атентатор. Сега започваме за тези атентати. Ми да, те имат крайна цел дестабилизация, всичко това нещо да бъде направено така, че да има нещо отклоняване на вниманието. Акцентът е върху Европа. Да. И акцентът е върху Европа. Ама нека да не забравяме, че има два самолета, които така и не стана ясно кой ги е взривил. Един, дето летеше от Украина, да. И този, който изчезна над Индийски океан имаше, ако си спомняте, с 300 този човек. Този даваха в интернет, че май този откраднат от... Да, руският самолет беше доказано кой го е взривил. Да, малазийския. Да, искам малазийския. Да ви обясня за Либия. Ага. Да, само че, господине, без да ни обиждате, защото ще ви случаме нагаз. Да ви обясня за Либия, защо стана
защо убиха Гадафи. Гадафи натрупа 30 тона злато и 30 милиарда долара, искаше да направи в Африка нещо подобно като Африканска световна банка и да замести франкът, френския франк. До тогава беше парична единица, както тук валутен борд. В много беше Фред. И ясно, това са някакви маргинални теории. Кажете го си, Константинов. Слушаме ви. Да, а да се върнем на вашия въпрос предишния, за дали самолет. Се страхуваме. Не, за самолетите, значи много интересно беше, че е този, който изчезна над Индийския океан към Австралия, дето го търсих. Малайзийския самолет, да. Че около него се приближават някакви светлинки и изведнъж изчезва от радарите. Защото, нали знаете, че в днешно време може да прочетеш заглавието на статията във вестника от, да. От спътника, а сега изведнъж цял самолет не могат да разберат къде беше паднал. И се подозира, че извънземни сили са го, или са го изпарили, или са го отнесли на някъде. И ясно, извънземните да. са намесени. Да, няма този, друго предназначение. А този дето украинско-руския дето ушки минал на Русия на Украина, ама не е ясно откъде дошла ракетата. Не, ракетата е ясна. Тя всичко те доказаха и те англичани. Ракетата е била украинска, стария тип, Бук, еди коя си и така нататък. И когато доказаха, че те нямат на въоръжение, те доказаха, руснаците, че те са снети от въоръжение и са оставени само в Украина. А Украина имаше огромно количество оръжие. Танкове, ракети и така нататък. Да. Армия, складовете всички. Тя беше... нали, предната база на Съветския съюз. И всичко беше струпано там. Да се върнем в Германия. Цялото оборудване, почти цялото остана. И Германия сега каква има база? Само американската. И то 250 хиляди армия американска стои в Германия. Европа няма въоръжени сили. Германия няма право, няма право да бъде. Нали, тя е окупационна зона. Няма договори, сключен мирен договор, нито с САЩ, нито с Англия. До 99-та. И това го правят. Да. Да, добре... Тук отиваме на една много важна тема, че много по-често се започна да се говори за европейска армия, която в момента вие твърдите, че няма. Има италианска армия, има германска армия. Не. Имат изтребители. Аз знам, че имат изтребители. Имат изтребители, обаче те имат съвсем минимално количество. Те нямат разрешение още да имат армия. Ами значи трябва, може би, европейските... Испанците ги няма никакви, защото нямат съпротивник. Да. И там няма войска. Ама добре, трябва... Ако не са щатите, които дават общо взето няколко пъти повече от всички натовски държави взети заедно, и той затова Тръмп тук непрекъснато кара да влязат и те да си европейските страни, да имат някакъв дял в отбраната на... Не, че някой ще ги нападне. Някой да ги нападе. Ясно. Имаме зрител, отиваме към края на предаването. Говорете. Ало, дали ме чувате? Да, чувам ви. Здравейте. Обаждам се от Русия. Да. Искам да кажа, че терористите, които вършат тия бомбени атентати и се самоубиват, ако знаят какво ви чака след това, няма да го правят. Защото когато човек... Най-тежкото престъпление е самоубийството. Когато човек се самоуби 45 години след това, той се преражда в животинския стар. Най-вече като маймуна и хиляди години се влачи на 4 крака, докато отново се върне в човешка форма. Но вече изостанал. Това са изостанали хора. Това е та интересна теория. Да, интересна теория, обаче дали е верна, не е ясно. Това е великото учение, което е дадено там на Кирва. Близко до вас. На кой? Това не го вярвам, тъй като в Библията пише един живот и след това съд. Така че вярвам само на Библията аз. Здравейте. Ало. Кажете. Добър вечер, господин Ангелов. Искам да се включа в вашия разговор. Петров от София съм. Да. Ами за да си изясните тъмната страна на световната политика, не трябва много да се напрягате. Просто си спомнете една мисъл на великия Ленин. Тя гласи следното. Всяка война, под каквито и ще да се лозунги да се лъжат, в една основа стоят икономически интереси. Кой има икономически интерес от елиминирането на Европа като фактор на световната икономическа, финансова и политическа сцена? Отговорете си на това въпрос и ще ви стане ясно цяло да реално. Кажете ми вие, да кажете ми вие. Всичкото зловещия сценарий започна на 11 септември 2001 година за елиминиране на Европа като фактор на световната политическа... А кой има интерес, господина? Кажете ми, кой има интерес? Какъв борец със Съединените щати срещу ислямска държава, след като сключат
стотици милиарди сделки с Саудитска Арабия, един от главните финансиращи главорежи тук е бил. Аз пък четах наскоро, че Русия имала интерес да дестабилизира Европа. Кой има интерес да дестабилизира Европа? Не знам. Отговорете ми вие. Англосаксите, в момента Англия, те защо излязаха? Аз пак се връщам на това, че англичаните никой не са били в Европа. Те си живеят имперският менталитет. Излязаха от Европа, те общата валута не бяха приели. Пак движението им то от другата страна на пътя. Значи те ги няма никак. Обаче първата среща на Тръмп, на новия президент, беше с Англия, с Тереза Мей. И те вече, англосаксите, почват да работят против тия, които сега бяха заедно. Германия, Франция, които пък те с тия точно атентати там и мюсюлмански проблеми, няма да им остане време да работят и те върху собственото си издигане на държавата. Имаме зрител. Добър вечер. Кажете. Добър вечер. Кажете, госпожо, представете се само и говорете по темата. Чуваме ли се? Да. Бих искала да ви кажа 2-3 думи. Добре. За това, което току-що вие казахте, че Русия имала, вие сте чели нещо, че Русия имала полза от дестабилизиране. Това просто не е вярно. Абсолютно винаги само щатите са били тези, които са имали полза. И първа, втора и каквато и трета световна, не дай се Боже, ако стане, ще бъде пак по същия повод. Ресурсите на Русия много ги дразнят. Русия заедно с Европа биха били много силни. Штатите са с 23 милиона, ви знаете, може би, дългове. Така че Штатите в момента, в който Русия се обедини с Европа и започнат да се взаимодействат, Штатите просто ще изчезнат като държава. Ясно. Аз си задам въпроса, всъщност, защо ние тук си разболяваме главите и си удряме главата в стената и си чудиме кой има интерес от тероризма. В крайна сметка това трябва да го вършат. Имаме външен министър, президент, консултативен съвет по национална сигурност, ДАНС, служби и така нататък. Каква е тази стратегия, господин Константинов? Има цяла стратегия за противодействие на радикализация и тероризъм от Министерския съвет, приятел 15-20 може да, година. Може да я покажем на камерата, да видят хората, че тя е и доста дебела, така. С набелязани мерки, има план годишен 16-17 година, какво има да се върши. Надявам се всичко да влезе. Хареса ли ви какво пише вътре? Да, как е превенцията, последиците, как са финансово директива, но да, аз имам някои забележки по нея, защото сътрудничество с Европейския съюз, абсолютно върху това говори. Ама той Европейския съюз донася само Румъния. Всички други са извън Европейския съюз. Ние тях няма да ги броим. И няма да сътрудничат. Тогава ще дойдат всички при нас талибани. Ясно. Зрител, здравейте. Ало? Да, кажете. Не слушам тия комунисти, които се обаждат и които нямат понятие от политика и от история. Не може ли такива работи? Кой създаде Западна Европа и Германия? Именно Съединените щати, които се направиха плана Маршал и изправиха Германия на крака. Може ли да говоря такива глупости, че Америка иска да унищожи Западна Европа? И това са празни приказки, това са хора без мозъци. И добре, кажете вие тогава. Хайде, кажете вие. Ама не, много страни в света искат просто да ослабят за Европейския съюз. Но противоречието между Съединените щати и Западна Европа не са антагонистични. Те са има някои икономически търкания, както и между Великобритания и останалата част от Европейския съюз. Но не са такива, за да искат да унищожат пък Европейския съюз и Европа. Основните противници на Европейския съюз, това е Русия, в икономическото отношение Китай, а също и Турция сега работи чрез изпращането на бежанци и тя вижда, че не може да влезе в Европейския съюз и няма да влезе поради нейната политика и исламизирането на Турската република. Вие го знаете много добре каква политика води Ердоган. И именно тази политика за оставане на Европейския съюз чрез бежанците и също ислямска държава. Но не и Съединените щати, а специално господина, който е с вратовръзката там и казва, че нямало договор между Америка, мисля, че и Германия, и Франция и така нататък. Еми това не е верно. Нали? Германия капитулира и бяха сключени договори между Съединените щати, Съветския съюз преди с Германия и тя беше поделена на три части.
Разбира се. Еми, германската армия беше въоръжена с торнадо. Сега е въоръжена с Eurofighter. И, които се произвеждат в Германия, в Италия има превъоръжение на германската армия. За какви работи говорите там вашите гости? Аз, доколкото знам, торнадо са продадени много на Саудитска Арабия. Да, те са продадени, но те вече са стари самолети, както МиГ-29 в България и също и в Русия. Но сега има Eurofighter, нови класове, нови модификации. Също има в Съединените щати F-35, които са най-добрите самолети в света. Има три класа, А, Б и С. И аз, моето мнение е, че българската армия, именно това превъоръжаване се саботира именно от Бойко Борисов и от правителството, но не и от президента. Защото модернизирането на една армия, ние не разполагаме с много пари, с 2-3 милиарда, ние не може да цялата армия да я модернизираме. Трябва да има приоритети, както във външната, така и във вътрешната политика. Да, благодаря ви. Кой иска да вземе думата? Да, аз искам да отговоря. Да, аз говоря за мирен договор, а не говоря за временно приключване и така, възстановяване на това. Да. Просто вие, например, Русия няма мирен договор с Япония. Защо няма до сега? Съветския съюз няма мирен договор с Япония. Защото не мога да се разбере за корелите. Това колко години минаха от това. Затова, уважаеми зрители, бих ви помолил така, прочетете за мирния договор между САЩ и Германия, кога е сключен, и Англия и Германия. И защо там стоят окупационни войски? Да, го скажете, господине. Ало, господин Ангелов, първо моите поздравления към преждеговорившата госпожа. Изключително точен анализ. И второ, главната цел на сценаристите от 11 септември е гореща война в Европа по възможност между Германия и Русия. Четете ли, слушате ли Джордж Фридман какво казва? Там е заровено кучето на всичко, което се случва. А кажете ли какво... Гореща война в Европа ги устройва най-много. Защо? Сценаристите. Защо? Е, това е интересно. Аз не мога да чета всичко, нито да знам всичко. Нещо казал Джордж Фридман, че щяло да има гореща война. Това ли е целта в крайна сметка на тъмната страна на световната политика, господин Динчев? Аз също не съм чел какво е писал, какво е казал, така че не мога да взема отношение по въпроса. Добре, тогава чуваме зрител. Здравейте! Отиваме към края на предаването. Какъв извод остава у вас от цялото това предаване? Аз се надявам то да е било интересно за зрителите, тъй като се чуха много интересни факти и мнения. Аз бих казал, че непосредствена заплаха от тероризъм в България не съществува. Единствено от привнесен. И още нещо така, което ми е направило впечатление. Славянството не е интересно на тези мигрантите, да, които... Защото, вижте, никъде не са се настанили. Даже и вчера едно интервю има на независимо, че Литва не са славяни, там пак са, нали, от този край там около поляците. Външният министър на Литва, който каза, че от 903, които е приел мигранти по квотата европейската за настаняване, 820 ги няма след половин година. Отиши се някъде. Да, изчезна. Еми, така че той квоти може да има, но те накрая пак ще отидат в Германия, в Франция. Така че да се готвят. Аз мисля, че ние не сме подготвени и нямаме сигурност по отношение на терористични актове. И ако това продължава в същото положение, което сме сега, според мен, моята лична оценка е, не, трябва да се надяваме. Трябва да предотвратим. Трябва да има действие по тези въпроси. Действие няма. И аз мога да направя план, и аз мога да взема решение, и аз еди какво си. Но това са само думи. Думи и думи. А самата, нито едно обучение на хора за предотвратяване на терористичен акт не е направено като хората. Даже и няма такова направено. Аз не съм видял да залавят сега последно време. Да показват. Тази защита, всички, да. Тази защита е няма. Що? Няма тренировки по тези въпроси. Не знае какво да правят. И да вземе и нашите летища, и другите. Те са абсолютно такова. Сами се смачкват. Значи, аз смятам, че като колегите, които казаха, но населението трябва да бъде обучено. То не може да предотвратява. В мен случай на... Населението трябва да бъде обучено как да реагира при дадена ситуация при провеждане на терористичен акт. Така трябва да се обича да самот последствията от самия вредните последствия, жертвите от терористичния акт. А защо не и как се неутрализира терорист? Вие ако видите един съмнителен с много тежка раница, който целият в черно и
с буркери, с нещо такова и върви към метрото, би трябвало реакцията да се хвърлите върху него, за да загинете само вие двамата, а не да загинат 20-30-40 човека, нали така? Съгласен съм с вас, но не всеки човек е готов да го направи. Тук трябва хората да бъдат обучени, да бъдат по-бдителни, да вземат необходимите мерки за да подпомагат органите, които имат право да се борят с тези явления. Да, аз се извинявам на всички зрители, които са се почувствали по някаква причина засегнати. Знаете, има много хора, русофили, русофоби, американофили, американофоби. Извинявам се на всичките. А сега нека да отидем към основния водещ, господин Касалов, който да закрие предаването. На финала мога да кажа следното. Да цитирам една стара, древна китайска мъдрост. Едно зло трябва да бъде спряно, ако се противопостави по-голямо зло. В този смисъл, ние като европейци, говорим не само българите, но европейските лидери, не трябва да демонстрират толерантност, а трябва да действат твърдо. Това е начинът да се справим с тероризма. Останалото е кръв, мъка и страх. Благодаря ви, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.